Славата на Господа е мощна е тя, за ден избавя тебе сега. Ще те укрепи, вярвай го ти, с цялото сърце ти му служи. Ще те укрепи, вярвай го ти, с цялото сърце ти му служи. От разумните ли си ти, или на пясък още строиш? От чистите чада сърцата си, не предизвиквайте гневът ми ви. От чистите чада на сърцата си, не предизвиквайте гневът ми ви. Не се безпокойте за нищо ли, но с молитва и молба викнете към мен. Ще се отзовя, ще ви укрепя, ще ви наситя с манната моя. Ще се отзовя, ще ви укрепя, ще ви наситя с манната моя. Благотворната душа ще бъде тя, наситена от Господа Христа. За ден Господ ще простре скиптера на милостта на верните чада. За ден Господ ще простре скиптера на милостта на верните чада.